От Йоанна, глава 17. Това изговори Исус и възведе очите си на небето и рече: Отче, дойде часът, прослави Сина си, да те прослави и Синът ти. Както си му дал власт над всяка плът, да даде живот вечен на всички, които си му дал. А това е живот вечни, дето да познаят Тебе, единнаго, истиннаго Бога, и Исуса Христа, когото си проводил. Аз Те прославих на земята, свърших работата, която ми даде да върша. И ныне прослави мя тъй, Отче, у самаго Тебе, с славата, която имах от Тебе преди създание мира. Изявих името Ти на тия человеци, които ми даде от светът. Твои бяха и даде ги на мене, и Твоето слово удържаха. Сега познаха, че всичко, що ми си дал от Тебе е, защото словесата, които ми даде Тъй, дадох гъй на тех. И те приеха и познаха наистина, че от Тебе излезох, и поверуваха, че Тъй си мя проводил. Аз за тех ся моля, не ся моля за светът, но за тези, които ми даде Тъй, защото са Твои. И всичко мое Твое е, и Твоето мое. И прославих ся в тех. И не съм вече на светът, но те са на светът, и аз ида при Тебе. Отче святи, упази ги в името си, тия, които ми даде, за да бъдат едно, както ние. Когато бех с тех на светът, аз ги пазех в Твоето име. Тези, които ми даде, опазих. И ни един от тех не погина. Тъкмо син погибелни, за да се изпълни писанието. А сега при Тебе ида, и това доде съм, на светът казувам, за да имат моята радост пълна в себе си. Аз им дадох Словото Твое, и светът ги възневиди, защото не са от светът, както аз не съм от светът. Не ся моля да ги вземеш от светът, но да ги опазиш от лукаваго. От светът не са,
както и аз не съм от светът. Освети ги чрез Твоята истина. Твоето Слово е истина. Както Ти проводи мене на светът, и аз проводих тех на светът. И за тех аз осветявам себе си, да бъдат и те осветени чрез истината. И не само за тех ся моля, но и за онези, които чрез техното слово ще поверуват в мене, да бъдат всички едно. Както Тъй, Отче, си в мене и аз в Тебе, да бъдат и те в нас едно. За да повярва светът, че Ти си ме проводил, и аз славата, която ми даде, дадох я тем, да бъдат едно, както сме ние едно. Аз в тех и Тъй в мене, да бъдат съвършени в едно, и да разбере светът, че Тъй си ме проводил и възлюбил си гъй, както си възлюбил мене. Отче, тези, които си ми дал, искам, дето съм аз, да бъдат и те с мене, за да гледат славата моя, която си ми дал, защото си ме възлюбил преди създание мира. Отче праведни, светът не тя е познал, но аз тя познах, и те познаха, че Тъй си ме проводил. И явих им Твоето име, и ще явя, да бъде в тех любовта, с която си ме възлюбил, и аз в тех. Библия, сиреч, свещеното писание на Вехти и Нови Завет. Фототипно издание, направено по изданието на Библията, отпечатана през 1885 година за Британското библейско дружество в печатницата на Адолф Холцхаузен в град Виена. Копие на личния екземпляр на Библията на учителя Бейнса Дуно. 12 февруари 2026 година, четвъртък. Сините лъчи, духът на истината. Дванадесет часа и 6 минути. С любов за вас, ваша Валя, Валя А. Фотографии.